Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък, 21 юли 2016 година. Както обикновено в четвъртък, днес предаването ще се състои от две части. В първата част ще говорим за превратът в Турция и европейското празно говорене. А мой гост в първата част ще бъде Иван Петров, социолог, журналист. Добър вечер, господин Петров. Здравейте. Харесва ли ви темата? Превратът в Турция и европейското празно говорене? Мисля, че доста точно описва това, което се случва. И наистина, колкото са драматични тези събития в Турция, толкова по-шокиращо е неадекватното поведение за пореден път на водещи европейски политици. И тази неадекватност, тя прозира не само сега, но тя всъщност беше изобщо през последните години. За това какво се случи през последните години и как се държеше Европа, както вие казахте, неадекватно в лицето на водещи европейски политици, след малко. Сега да ви обявя и въпроса в традиционната ни SMS-анкета, уважаеми зрители. Искам да ви попитам следното нещо. С молба да отговорите искрено. Абе на вас, БСБ, ще бъде въпроса. Стана ли ви ясно, Бога ми, каква е позицията на Европейския съюз за установяването на диктатура в Турция? От изявленията, които последваха часовете и дните след неуспешният военен пуч в Турция, до този час, успели да ви стане ясно, има ли Европейския съюз някаква единна, ясна позиция за събитията в Турция? Или пък за събитията, които доведоха до днешното положение? И така, стана ли ви ясно каква е позицията на Европейския съюз за установяване на диктатура в Турция? Този въпрос към края на предаването, като обобщение, ще се опитам да отговоря и аз и моя гост, но през това време молбата ми е вие да гласувате, знаете как. Като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. В отговор на въпроса, стана ли ви ясно каква е позицията на Европейския съюз за установяването на диктатура в Турция? За да ви стане ясно, трябва да има ясна позиция, нали така? Очаквам вашето гласуване, кратък номер 1914, SMS с текст да или не. Във втората част на предаването, но това ще стане след 21 часа, след кратките новини в 21, ще говорим за един типично български проблем, на пръв поглед по-дребен. Не е световен, глобален проблем, но един от тези проблеми, които ни се трупат малко по-малко и които постоянно влошават начина ни на живот. Ще говорим за водата, за водния капан, в който правителството се опитва да вкара една поредица от малки общини. В конкретния случай ще говорим за община Севлиево, но потърпеше далеч не само община Севлиево. Потърпеше вероятно ще бъдат и редица други общини, като Тетевен, като Берковица, като да не ги изреждам, десетина са. Воден капан за малките общини, воден капан, който може да доведе до увеличаване на цената на водата за потребителите с от 50% до 130%. Чухте ме внимателно, нали? Това обаче, във втората част на предаването, когато гост ще бъде общинския съветник от Севлиево, Росен Цветков, който е областен координатор на НФСБ там. А сега, да продължим с темата. Колеги, ако имаме репортажа, който беше подготвен от колегата Любомир Желев, нашия външнополитически наблюдател и специалист по Турция и Близкия изток, ако го имаме този репортаж, обобщаваш историята около пуча и събитията след него, нека да го покажем и на госта, и на нашите зрители.
Точно според прогнозите на телевизия Скат, след проведените многочасови извънредни заседания на Съвета за национална сигурност в Турция и на правителството, президентът Ердоган официално обяви решението за въвеждане на срок от 3 месеца на извънредно положение в цялата страна. Той обоснова тази мярка с лицемерното твърдение, че така щял да бъде преодолян хаоса в държавата и много по-добре ще ли да бъдат защитени човешките права и законовия ред. Ердоган си позволи да направи сравнение с извънредното положение във Франция и предупреди западните ръководители да не се намесват във вътрешните работи на Турция, която била по-демократична държава от много страни в Европейския съюз. Особено голямо внимание той отдели на последните опити за дестабилизиране на турската икономика и на банковата система. Веднага след това неговия главен финансов съветник излезе с декларация, че оценките за кредитния и инвестиционния рейтинг на страната са опит за продължаване на антитурския заговор с други средства. Според новите разпоредби, всички силови структури по места, общинските власти, съдебните органи и медиите се поставят под контрол на областните управители и са длъжни стриктно да изпълняват техните нареждания. Изпълнителните органи по места имат право да въвеждат ограничения за провеждане на митинги, събрания и пресконференции, да извършват арести и обиски, да налагат полицейски части да затварят движението между отделни градове по суша, въздух и море. От сега нататък Турция ще се управлява с декрети и укази на правителството, които не могат да бъдат обжалвани пред Конституционния съд, който и без това е неутрализиран след ареста на негови членове. Изключително остра е реакцията през последното денонощие на водещите американски медии като New York Times и Fox News, както и на специализирани издания Foreign Policy и Foreign Affairs. Техните най-нови анализи и коментари определят Ердоган като осверепял и жаден за мъс султан, а неговите погромаджи и по улиците на турските градове се определят като овце, които не могат да мислят. За втори пореден път завършилия средно-мисулманско училище Ердоган изпълни призива езан в джамията на своя султански сарай. Това много напомни как неговия мисулмански брат, бившия президент на Египет Мохамед Мурзи, прекъсна речта си в египетския парламент и също изпълни призива езан. Американските коментатори не скриват съжалението си, че опита за преврат се провалил и прогнозира, че рано или късно Ердоган ще последва съдбата на сваление с военен преврат и осъден на доживотен затвор мюсюлмански брат Мохамед Мурси. Официалната позиция на Съединените щати, разбира се, е доста по-сдържана, което е обяснимо. Турция, голяма страна, основен съюзник в НАТО, така, не е одобрението обаче от страна на американските медии си личи, а се прокрадва и в изявленията на някои американски политици. Докато гледахме това, в Турция продължават започналите в последните дни нападения и погроми. Вече не са само арестите, започнаха нападения над книжарници. Под предлог, че там в тях имало книги, свързани с организацията на Гюлен хора. Започнаха нападения над християни и над мюсюлмани алевити, които са младсинство в Турция. Много характерна картинка днес извадих как кадри от както от турски медии, така и едни архивни кадри. Ще е интересно да ги видите, уважаеми зрители, пък да ги види и госта ми, ще помоля да ги коментира. Първото, което ще видите, какво се случва днес в Турция, в турски градове, в книжарниците, срещу книгите. А второто, надявам се, че сами ще го познаете. Колеги, видео, ако обичате. Wie in anderen Universitätsstädten Deutschlands wurden undeutsche und unsittliche Bücher von den Studenten eingesammelt und... Reichsminister Dr. Goebbels spricht zur Jugend. Видяхте, нали? Кадрите от Турция, както добре видяхте, бяха от нападение на тълпа привърженици на Ердоган. Не видяхте полиция да се намеса, нали? Над книжарница, в която, пак казвам,
били намерили някакви книги, издадени от някакви хора, които били привърженици, нали, сподвижници или някакви близки до Гюлен. Другите кадри ги познахте. Зората на нацистска Германия. Горението на книги. А как моля ви се? Тези книги са вредни. Не може така. Разпространяват вредни идеи. Всяка идея, всяка мисъл, която се различава малко от официалната линия на фюрера, трябва да бъде унищожена. Впрочем, една мисъл на Хайне, който е живял доста по-рано. Той, Хайне беше казал, че там, където се унищожават и горят книги, не са дълго започват да унищожават и горят хора. Какво мислите за тази картинка, господин Петров? Тези сцени ми напомниха един друг исторически период от 20 век. Хунва и бините в Китай. О, да. Когато по времето на Мао Цзедун се отприщва вълната на така едно спонтанно организирано, насилие на млади хора, ученици, студенти, които почват да бият своите професори, да громят, да разрушават културни паметници. Също унищожават книги, унищожават и културни паметници. Да, да, да. Противоречат на официалната линия, как така? И тогава, много интересно, по същия начин властта в Китай ги отпуска да свършат черната работа, след което нещата излизат тотално извън контрол и накрая пускат военните, за да овладеят всъщност ужасяващи насилия, което се развихри в Китай. Така че тези приеми, при които властващи използват така по-примитивните чувства и агресивните нагони на част от населението, се срещат в световната история. Интересното е обаче, че не чухме нито едно изказване на официалната турска власт да призове хората да ограничат това насилие. Тоест, нито Ердоган, нито правителството... Други изказвания. Излизайте на площадите, продължавайте да... Да. В началото аз чух тези неща, но сега като че ли оставяме с едно такова впечатление, че властта всъщност одобрява тези действия. Още по-чудовищно имаше някакво изказване, излезе в медиите, на кмета на един турски град, сега не съм сигурен, Истанбул ли беше или Анкара, който казва, че трябва да се направи специално гробище за жертвите на преврата Джи, тъй като не трябва да бъдат погребвани, нямат желания другите, за да могат и в ада така да отидат, да бъдат проклети, хората да минават там и да ги заплюват, някакви такива вече чудовищни измерения. Да бъдат погребани в някаква яма извън гробището. Не, някакво гробище специално за преврата Джи, за да може населението да минава и да ги заплюва и да ги проклина, за да не намерят покой, да отидат в ада, някакви такива доста сюрреалистични. И то от официален представител на властта изказани предложения, които е интересно, че ние не виждаме някаква ярка реакция в, както споменахме, в Европа. Ето, някакви критики се прокрадват тук и там, но... Вчера или онзи ден, беше срещата на вчера. Срещата на Тереза Мей, новия британски министър-председател, с танте... канцлер на Германия, извинете, танте означава, леле, не е обидно. С канцлера на Германия Меркел. Там си били поприказвали хубаво двете, доколкото знам, но основното нещо, което са обсъждали, разбира се, е Брекзита и отношенията между Европейския съюз и Германия с Великобритания в процеса на напускане и след това. Не чух да са говорили нещо за ситуацията в Турция, въобще да се обсъждали, поне не беше обявено публично. Един друг, днес трябва да има среща с него Тереза Мей, един друг лидер на голяма европейска страна и уж силна, Франсуа Оланд, си мълчи доста геройски. Вярвам, че той има други грижи след поредният кървав атентат в Ница, но и той мълчи геройски. Политици на ниво Европейска комисия, Европейски парламент се поизказаха, обаче казаха, че Турция не бива да отстъпва от демократичните принципи, че ако тя въведе отново смъртното наказание, както Ердоган буквално се закани, че ще чуе гласа на народа и парламента ще гласува. Ако той гласува, той, нали, ще бъде съгласен. Имаше европейски политици, които предупредиха, че това означава край на преговорите за членство.
Единственият, който се изказа малко по-остро, е Фредерика Могерини. Колеги, не знам, имаме ли възможност да покажем... Да, ето, едно откъсче само. Няма извинение за Турция. Това е комисара по външната политика на Европейския съюз Федерик Могерини. Няма извинение за Турция, ако тя погазва принципите на правовата държава и така нататък. Достатъчно. Тук обаче виждате, видяхте картинките, че митингите в Истанбул продължават, ама те деда бяха само в Турция и в Истанбул. Има още нещо, което е доста скандално и което на мене ми направи впечатление, защото беше пък единственият европейски политик от този ранг, който се изказа толкова остро. Колеги, хайде да покажете сега тук тази картинка. От лаптопа, ако обичате. Та така, Себастиан Курц, австрийския външен министър. Няма да ви превеждам буквално текста, но ситуацията е изключително скандална, защото австрийските власти имат доказателство, каза той, че в Австрия, в Виена, митингите, които са се провели в защита на Ердоган и против превратаджиите, са били не спонтанно организирани от местни там прибиващи в Австрия турци, а директно организирани от турската държава с участие на официални лица от турската държава. Край на цитата, достатъчно до тук с видеото. Благодаря ви, колеги. Австрийският външен министър привика посланника във Виена, турския посланник във Виена, и му така го предупреди, отправи остро предупреждение към Турция, че Австрия няма да допусне подобно грубо вмешателство във вътрешните си работи. Когато външни сили, дипломати и разни други организират масови мероприятия в австрийската столица. Разказвам ги тези неща, вкарвам ги в контекста, защото това са събития от последните 2-3 дни. В контекста на темата европейското празно говорене. В този случай не е празно, но май само в този. Ами да, Австрия е някакво до някъде изключение, но все пак общото впечатление е отново за безсилие, за неадекватност, за липса на ясна позиция, за липса на защита на европейските интереси, на автентичните европейски ценности, не толкова на тези измислени, налагани отгоре квази ценности, които се опитват последните особено десетилетия да бъде налагано. Бих казал следното, ще си позволя едно отклонение малко, защото ако не се вгледаме в близката история, няма да може да разберем, че това, което се случва, е по-скоро закономерност, отколкото някакво недоразумение. Моята теза е, че това, което се случва в Турция, до голяма степен се предопределя от множество процеси, които не бяха забелязвани, бяха подминавани от управляващи фактори в Европа, в западния свят изобщо. И на лице едно непознаване въобще на обстановката за ислямския свят изобщо и за Турция в частност. Ще започнем първо от близкото минало, непосредствено последните години западните политици, изобщо много политици, общественици затваряха очите за активната подкрепа, косвена и пряка, на различни организации, които функционираха, които подопирателната или пряко бяха свързани с радикалния ислям на територията на самата Турция. Второ, на постепенната политика на последователно засилване на връщането към неосманизма, към идеите за възраждане под някаква форма на Османската империя, макар формално държавата да беше в така светски режим на функциониране. Доктрината на Давутоглу, която той издаде като неговата книга «Стратегическата дълбочина», тя не представлява само неговите възгледи, това е една доктрина на една голяма прослойка от турското общество, на много хора, които организирано и целенасочено тласкаха развитието на турската държава в тази посока. Тя постепенно все повече и повече да придобива
характера на първоприемник, де-факто, не толкова де-юри, на Османската империя. Една по същество ислямска в основата си империя. И ако не го прави чрез възвръщане толкова на физическо на териториите, загубени от Османската империя, чрез едно въздействие идеологическо, чрез възстановяване на връзки, не случайно големи инвестиции прави Турция в мюсюлмански държави, сунитски държави. Не случайно, когато беше в Косово Реджеп Ердоган, беше с 600 души делегация. Европа не реагира на това нещо по никакъв начин. Той там заяви, Косово е Турция и Турция е Косово. И това беше скоро сравнително. Следователно, цялата тази линия, постъпателно, тя сега... Ето, турски политици в България, извинявайте, че ви прекъсвам, но нашите зрители го помнят, защото сме го показали. Май бяхме единствената телевизия, или поне аз не знам за друга, която го показа. А тук турски представители, политици в България си позволяваха да кажат, че навсякъде, където се чува турска реч, това е Турция. В България, тук, на сбирки на тази нерегистрирана се още формация на Доган, на Местан. Ами вижте, при всички случаи турските дипломати последното десетилетие, даже бих казал, показваха нарастваща активна позиция в защита на този вид представа за развитие на турското общество. Не забравяйте активната реакция и по други поводи. Например, посланика Гюкче официално се обяви против изграждането на нашето гранично съоръжение по границата с Турция. То беше преди 2 години, доколкото си спомням, което пак граничеше с една форма на намеса в нашите вътрешни работи. Но какво може да кажем? Нещо глобално... Петров, значи, да. Много се изкушавам, да, макар че не биваше, да се намеса, но тогава турският посланник имаше не такива гласчета, подгласници тук в България, не такива хубави неолибералчета, не така много умни, красиви, отворени и прочие, които в един глас гракнаха. Ау, в Европа огради, ма как може? Ма моля ви се! За съжаление си спомням, че президента, държавният ни глава, беше силно резервиран, да не кажа, най-меко се изразявам, от уважение към институцията, не конкретно към човека. Спомняме си и неговите вече, тук ще си позволя да кажа, откровено глупави изказвания, ма как така ще пращате армията на границата. И сега като половината европейски страни използват армията си за охрана на границите и на вътрешния ред, някак си това се забрави и се замълча. Извинявам се, че се вметнах, напомням ги тези работи, защото и на мен, предполагам на хора като вас, и на някои политици, слава Богу, на някои, мазоли ми излязоха на езиците да обясняват едно и също, и сега се оказва, месец след месец се оказва, че нещата, които сме говорили, които сме посочвали, се потвърждават. И същите тези гласчета сега изведнъж откриха, че Ердоган бил един лош диктатор и започва да кажа, ау, ма той бил един лош, ау, колко хубаво, че имаме армия и ограда на границата. Така че лицемерието не е само в Европа. Това, което говорите, това празно говорене и това, тази неясна, мазна позиция, употребявам по-гробички думи от вас, вие сте по-дипломатичен, не важи само за европейските лидери. Тук си имате ни така достойни следовници, подгласници. Ами вижте, аз този случай, който вие посочихте, той беше наистина доста скандален, защото тогава държавният глава, президента Росен Плевнелиев, даже направи едно доста странно изказване, което посочи, че той всъщност не е компетентен, защото той заяви буквално, че не е удачно България да праща армия на границата, тъй като от другата страна няма армия. А армията от страна на турската част на границата охранява жандармерията, която е част от турската армия. Тоест, оказва се, че тогава държавният ни глава няма възможност да провери в Google. То буквално отнема 1 минута това нещо, да напишеш на английски турска граница охрана, виждаш, че е жандармерията, една справка, жандармерията се оказва част от армията. Той си има и съветници, и специалисти. Явно тези хора, които са на издръжка от нашия бюджет,
те целият апарат или на президентството... Или не ги слушат, или... Явно много милиони отиват за хора, които не могат да направят едноминутна справка в интернет. Стигам до този извод аз тогава. Беше много шокиращо. И даже този гав го замаза Бойко Борисов след това. След време каза, ние проучихме, не е така, но мина доста време. Но беше доста скандално, наистина. Да го кажем на майчин език, не му е сефте на господин Плевнелиев, но нека да го прескочим и да продължим по темата. Съжалявам, че ви отклоних, ама сърце и юнашко не трябва. Просто си ги спомних тези неща и още се възмущавам. Вижте, моята прогноза, ще си позволя да направя една прогноза за най-вероятния сценарий на развитието. И искам да разширя малко рамката, защото ние сме вгледани в това, което в момента се случва. А искам да разширя малко нашия кръгозор въобще какво се случва като цяло в света, в мюсюлманския свят, сунитския свят, какво се случва в Европа. И това е, че сме на прага на едни много драматични събития. Цялата господстваща европейска мисъл, господстваща западна мисъл се оказа абсолютно неадекватна на това, което се случва. Никой няма сила да каже това, което е факт, безспорен, че всъщност в целия мюсюлмански сунитски свят няма нито една държава, която да отговаря на западните представи за демокрация. Не случайно беше давана Турция, но не се казва истината за Турция. Всъщност, светският характер на турската държава беше наложен по един също диктаторски начин. Кемал Ататюрк не дойде с мирни средства, не с цветя и рози помоли турците да се променят по някакъв начин, изключително силово, по изключително също диктаторски начин наложи светския начин. Той до някъде наподобяваше начина, по който го прави Петър в Русия. Петър когато, първи, аз да, това да, се когато сетих, им забранява да носят брадите, да плюят на килима и така нататък. Тези, които... Само, че под глазурата на модернизацията в Русия продължиха да тлеят и доста мрачни сили. То се отрази на руската история. Както виждаме, и в Турция са тлеяли тези сили. Но армията Турция беше много драстично. Значи, много е драстично. Искам да ви го кажа така. Значи, първо, Кемал Ататюрк сега в момента има една склонност да бъде възхваляван и идеализиран. Значи, това е един човек, който на турското общество може да е дал много. Да не забравяме, че той е свързан с един почти геноцид и етническо прочистване в една битка в гръцко-турската война, която е там 20-те години на 20 век, когато Смирна са опожарени цели квартали. Поначало той е свързан с много така с елементи на етническо прочистване националистическо, което има много свои жертви. Освен това, той налага по един силов начин. Тоест, така нареченото демократизиране на Турция, нейният преход към светска държава не е станало толкова поради някакви спонтанни процеси, назрели в турското общество. Постепенно. А поради това, че един човек с голям военен авторитет на база неговите военни успехи като военачалник, взима, централизира властта и силово налага този модел на турското общество. И с европейско възпитание обаче. Не бива да забравяме. Той вижда, смята модел на Европа за много по-успешен и решава да ги наложи. Но неговата личност, неговата огромна концентрирана военна власт, да не забравяме, той получава военна помощ от Съветския съюз, от Ленин, оръжие, злато, 200 златни слитъка, доколкото си спомням, му пращат още в началото. Тогава е било наистина модерно да се правят силни национални държави. Това е ерата на модерността. Но на този преход, това цивилизоване на Турция, на фона на разпада на ислямската османска империя, пак да кажем, е една огромна дейност, осъществена отгоре надолу, а не отдолу нагоре в турското общество. И изградената класа на военните, която е гарант на този. Първо, той, освен това, Кемал Ататюрк, трябва да знаем, налага еднопартийна диктатура. Това не е някаква демокрация. Всъщност, по негово време се създава една единствена партия, която ръководена от него, която държи цялата власт в Турция. И вече там налагат се много реформи и в образованието, и налага се и с латиница азбуката на мястото на предишните иероглифи. Но за него то не е оправдание, но обяснение все пак. Въпреки, че и ние българите имаме повод никак да не го долюбваме,
не само гърците, арменци и някои други. Но това е времето все пак на силните еднолични лидери. Да, точно това иска да кажа. Такива са били времената. Но тогава пак... се появява по това време Мусолини, малко по-късно Хитлер. По това време Сталин установява диктатурата си, Пилсудски в Полша, да не ги изреждаме. Но в полза на България да кажем, че по това време в България и преди, много преди това в България създава многопартийна система. Факт. И въпреки дори налагането на властта там 30-те години, затягане с 34-та година и така, въпреки това ние оставаме с една многопартийна система. Много по-късно се създава многопартийната система в Турция. И тази армия, която е с подкрепата на Съединените американски щати след Втората световна война, изграждана и подкрепена също, която прави няколко успешни преврата, в моменти, в които Турция... Тя е също с една много силна външна подкрепа, релация. Много от тези хора са обучени в Съединените американски щати и те поддържат някакси връзката с западния свят. И така има и някои теории, че предишните успешни военни преврати в Турция са били в моменти, в която или има риск обществото да залитне много наляво в някакви отношения с Съветския съюз или по някакви други причини, но имало така негласното одобрение на Съединените щати, чийто голям съюзник е Турция. Или партийни боричкания, затънали в корупция, което беше да, повод или за точно така, така, да. Последния да. Преврат успешен на Кенан е време, ако не се лъжа. 97-ма година, 1997-ма, доколко си спомням, беше последният преди този преврат. То не беше класически преврат. Който обаче не е, да. Тоест едно притискане без толкова силови действия. И като говорим директно по темата, европейското празно говорене. Но искам да... да. Ще ви помоля, когато стигнете до там, да коментирате и това, че всъщност Европа и Съединените щати, да? Но Европа на първо място, Европейския съюз, не само приветстваха, те притискаха Турция да промени конституцията си, като извади от конституцията текстовете, в които армията беше гарант за светския характер на държавата, първо, и второ, Конституционният съд беше също гарант. Европа притискаше Турция да промени и двата текста. Именно тук пролича една дълбока некомпетентност и непознаване на структурата на обществото в Турция, в ислямските сунитски държави, каквато е Турция. Илюзията, че въвеждането на принципи на функциониране на това общество по начин, по който функционира в Европа... Или в да. Нова Зеландия. И да речем в Нова Зеландия или в Австралия. И то може да поработи по същия начин. Тези хора, масово, интелектуалци, политици в Европа, имаха безумното предположение, че когато си махне ролята на армията, едва ли не ще разцъфти някаква демокрация в Турция. Не. Тогава се показа грозното лице на крайния ислямизъм. Следователно, тук има един голям крах на, бих казал, цивилизационния европейски модел. Значи наблюдава се в 20-21 век една илюзия, че навсякъде по света може да се изграждат демокрации по западен тип и те да работят. Какво се оказва? Особено това беше видно и арабската пролет, която прорасна в ислямистка зима. Че налагането на свалянето на диктаторските режими, там където имаше такива режими, и даването на мнозинството на хората на избирателно право. Какво доведоха, например, в един Египет до въпросния Морси, ислямски братия и така нататък. Следователно, ние трябва да приемем фактите, а не идеологическите клишета. В тези държави или има ислямистки режими, или има диктатури. Средно положение няма. Всичко друго се оказа един наивен хибрид. Напомнете ме, кои са от тези сунитски държави сравнително успешни до този момент, не е имало кървави събития в тях. Сега се сещам за Мароко, да кажем. Има напрежение и така нататък, но сравнително... Само, че то е монархия. Разбира се. Монархът има много голяма власт там. Да, има там и парламент и така нататък, но монархът има много голяма власт. Тоест, това е някаква форма на, макар и по-мека, диктатура, нали, на да. Монарх. Йордания, където има също... Но също е монархия. Естествено. И Тунис до някъде и това е май свършено. Алжир, където военните играят огромна роля, иначе отдавна щеше да имаше гражданска война. Значи, или имаме едни монархии, които са изцяло ислямистки, каквито е уахабитски, каквито е Саудитска Арабия,
Това не можем да го наричам демокрация. Нали? Казвам какви са моделите реално в тези общества. Значи всичките опити и илюзии на западния свят, че той ще привнесе своите модели и те ще работят с това население, с неговите убеждения, се оказаха нещо като неуспешни опити на Мичурин да присажда едно дърво на един клон на друго дърво и не се хваща присадката. Значи в Турция всъщност трябва да се знае, че не бяха случайни тези преврати. Това, че имаше толкова много военни преврати, показва, че там нямаше как естествения процес да поддържа някакво демократично общество. То беше един изкуствен хибрид, който сега обаче, за съжаление, отслабва, когато вече е слаб този фактор. Виждаме, че ние сме на лице, виждаме и нещо друго. Почва да се възраждат вече империите в 21 век. Забележете, Китай почва да възражда имперския си вид. По някакъв друг начин. Русия почва да възражда имперския си вид като общество, империя. Турция почва да се предвижда към възстановяване на самоусещането си на ислямска османска империя. Това са де-факто едни възраждащи си отново империи. За да бъдем обективни, Съединените щати отдавна действат като... Съединените щати действат отдавна като империя и даже не случайно мотото на Тръмп е да възстановим отново Америка да е велика, защото те чувстват, че малко почват да губят в момента имперското си величие. Европа обаче в цялата тази ситуация, в която имаме не само Турция, има едно огромно възражение на ислямския сунитски проект за световен халифат. Това не е случайно явление. Все още това се разглежда като някакво случайно явление. Едва ли не ние има някакво... битка с тероризма. Да, тука, ние ще унищожим тези тероризми. Наивното, ще убием Осама Бен Ладен, той ще умре и всичко ще се реши. Това са много наивни неща. И на фона на това огромно сунитско пробуждане, бих казал, Европа абсолютно неадекватна. И мога да ви кажа, че най-скандалното е, че никой не си дава сметка, че тук вече европейското население е под един огромен риск, защото около Европа се оформят следните видове съседи. Значи, едни общества, които бяха взривени на база тези неудачни войни и даже сега се говори да се търси наказателна отговорност от Хилари Клинтон, от Барак Обама, в самото американско общество. Вижте на конвенцията на републиканците, например, какви призиви имаха. То много големите медии не го говорят, но факт е. За Тони Блеер също в българските медии се мерна като искрица, но там имаше една комисия, която са доста дълга работа, на практика излезе с унищожителни изводи за намесата на Великобритания под ръководството на Тони Блеер в Ирак, което разбута цялата втората война в Ирак. И именно това беше пак цялата някакъв опит да се изгради демокрация, която ние какво видяхме, какво се нава в Ирак? Първо мнозинството сега са шиити, нали, защото такова е населението. Отделна страна терористите вилнеят и всъщност страшното е следното. Около Европа граничи с тези държави. Чрез Средиземно море, с Турция директно. Съединените щати са по-надалеч, по-назавет. Значи те си граничат с Мексико, един океан ги разделя. Но ние Европа сме до един врящ казан на огромното ислямско пробуждане, което е не само религиозно пробуждане, не само големи части от населението вече искат открито, прикрито, по всякакъв начин да се борят за халифат, и то не само в собствените си територии, а да следват позицията, че цялата земя е на Аллах. Тоест, идеята е, щом цялата земя е на Аллах, тогава няма национални държави, нали, разбирате? Тогава тази европейска територия също трябва да бъде така приобщена по някакъв начин. Има в YouTube клипове с едни проповедници, такива ислямистки, в Германия. Нямам време сега да търся, иначе мога да го намеря. В който той обяснява, те ще ме обясняват на мен, че са в Германия, че тук е било Германия. Вие сте расисти, бе, вие сте бокуци, бе, вие сте никой. Тук не е Германия. Тук е моя свят, това е света на Аллах. Целият свят защото, е моя свят. Вижте, крайно... И това публично в Германия. Виждат се германски полицаи, които се навъртат там. Вижте, крайно некомпетентно управление има Европа в момента. Дали е само некомпетентно, или е пасивно, или е страхливо, или спазва някакви скрити негласни договорки, аз не мога да кажа, но е факт е, че това са хора, които не си дават сметка,
че с цялото това нещо, за което говорим, това пробуждане, съвпада с една огромна мигрантска вълна, при която в Европа влизат хора с неизяснена идентичност, самоличност, хора без документи, хора, идващи от държави, в които няма списъци на населението, хора, идващи от Африка, където се живее на племенен принцип, където няма как да провериш този човек кой и защо е, но интересното е, че това съвпада с една безумна идея, още от ООН може да бъде намерен един доклад от 2000-та година за подмяна на населението чрез миграция. И буквално се казва така, тъй като застарява населението в Европа, в Америка, в Япония, в Нова Зеландия, в Австралия, в развитите държави, трябва да става една смяна с хора от неразвити държави, от Африка, от Близкия изток. И след което се появява, това е 2000-та година, официален доклад на ООН, Департамента за населението. След което идва още един много интересен момент. 2008 година едно английско издание разкри как има план на ниво, което сега го прикриха, на ниво Европейски съюз, да се направи центрове. В Мали се даже се прави първия център за целенасочено докаране на 50 милиона африканци в Европа. Нали? Като работници в индустрията, заселване. Така, работници в червени потници. Уж така, някак необходимо е. Ние застаряваме и наивната мисъл може би е, че като застарява и няма много раждаемост, дойдат хора, които да работят, да развиват нашата индустрия, едва ли не европейска. Господин Петров, не е ли чудовищно единодушието обаче по тези въпроси и защитата на този тип политика от страна на левицата, новата левица, проповядваща културния марксизъм и от страна на неолибералните, уж десни, уж много десни, отричащи, нали, възхваляващи личната свобода и така нататък, пишещи се за десни такива неолиберали. Това е някакво много, много странно единство. Много сте прав, че има едно много голямо взаимодействие и това е много сериозен проблем, защото Питър Съдърланд, който е, беше шеф на Световната търговска организация, член на Билдербергите и така, така нататък, влиятелна фигура на много други високи позиции, специален представител по миграцията на Кофи Анан, той 2015 година в официално изказване заяви, че Европа ще спечели от неограничената миграция. На фона на всичките процеси, на крайния ислямизъм, на фона на това, че в Германия от 1 милион души, които дойдоха, 54 души официално работят, според някои статистики, според други 1000 души работят, никой не смее да каже, толкова е скандално. Те са вече година-две. Значи се оказва, че продължава да се говори, да се натиска по всякакъв начин, с три аргумента. Първо, че са бежанци от война. Втори аргумент, ние застаряваме и имаме нужда от работници. Нали? И третия аргумент е да изградим едно мултикултурно общество от най-различни хора, защото и генетично, и всякак ще сме по-здрави, дори и такива аргументи има. Сякаш има едно много голямо единодействие в един много широк фронт, на фона на пламтящия котел около Европа, на фона на узъбващата се ислямистка диктатура вече в Турция, да продължава политиката, на фона на това, че постоянно се увеличават терористичните актове, да получава политиката на отворени врати. Ами знаете ли, че Frontex в момента, която уж трябва да пази европейските граници в Средиземно море, изпълнява ролята на таксиметрова, нещо като таксиметрова служба, морска, за безплатен превоз. Идват едни хора с гумените лодки, водачите на лодките, аз ви казвам от хора в Италия, които ми го разказват потресени. Водачите на лодките, хора без документи, всякакви хора. От Алжир, Марокко, Африка и така. Ами, от Алжир, Марокко, даже самоцинството, защото като ги гледам африканци, на кадрите, от Централна Африка, държави черен цвят на кожата, да, да, Алжир, да, Марокко са все пак и смугли, но бели. И най-вече и африканци. Най-вече и африканци, то от държави, в които има и... Ами, това не се говори в Европа. Знаете ли, че в Африка, например, има много канибализъм, да речем. В Сиора-Леоне, в много държави, които се убиват, ядат се едно друго. Съвсем други обичаи, съвсем друга култура, съвсем други традиции. И тези хора решават да отидат в Европа. Неизвестно дали са, какви са. Обаждат се по радиостанции.
имат по радиостанции, знаят така, ние вече сме в морето, има риск да се отдаваме, лати. Отиват европейските кораби, отива Фронтекс, прибират ги, настаняват ги и ги пренасят в Италия. Хиляди и хиляди. Поне да си плащаха за курса на Фронтекс, т.е. на европейския бюджет, не, те плащат на трафиканти. Не, всички плащат. Всички европейци плащат тази транспортна дейност на неизвестни лица в Европа. Интересно, не се ли задаваме въпроса, когато, а той неизбежно вероятно ще дойде, поредният терористичен атентат се случи, с тези хора, които мултикултурализма твърдеше, че ще се интегрират. Първо, второ, трето поколение. Араби, африканци в Европа, виждаме, че голяма част от тях, не всички, не се интегрират, не желаят да спазват европейските традиции и обичаи. Въпрос. А дали не се интегрират не защото по принцип не могат, не защото по принцип са някаква ниша категория хора, аз не го вярвам това, а защото просто са поставени в такива условия. Когато на времето първите гастарбайтери турски отиваха в Германия, попараха при доста ясни условия. Да, работиш, добре ти плащаме това, но спазваш това, това, това. И общо взето с древни изключения ексесии нямаше. Първите мигранти от Алжир, от тези във Франция, бяха така. Първите обаче. Първите, след като попаднаха, видяха, че могат дори да не работят, получават социални помощи. След като попаднаха в лапите на финансиране от Саудитска Арабия и подобни ислямистски проповедници, с пари на Саудитска Арабия, има Ориана Фалачи, много добре го описва този процес. Чели сте, сигурен съм. Що да се интегрират? Ами вижте, проблема почна още от 60-те години. Въобще след Втората световна война се появиха едни политици, които ние все още не смеем нищо критично да кажем за тях, като един Конрад Аденауер, например. Но точно по времето на Конрад Аденауер, който така е възхваляван като едва ли не полубог на европейската, германската, въобще и всички други идеи, точно той започна, примерно, този внос на гастарбайтери и ще ви кажа нещо, което също не се говори много. Ами знаете ли, че, например, аз съм говорил с някои възрастни, три пъти съм бил в Германия, между другото, и в Източна, и в, даже още като малък на едно турне бях в Западна Германия, още преди точно разпада на падането на Берлинската стена. Ей, колко сте млад! Щом като сте били малък по време на разпада на Берлинската стена. Добре. Свирих на пиано. Така. Иска да ви кажа, интересното е следното, какво казаха германците. Всъщност, много интересно е това, защото бяхме в Западна Германия, идеално подредена държава. И отиваме в Хамбург сме и виждаме един площад с буклуци, с хартии, с мръсотии. Ние бяхме много очудени и питаме германците какво става тук, защо е така. И те казват, абе тук са гастарбайтерите. Така че искам да ви кажа, за тази интеграция е доста относителна и колко е била тогава. И те ми казаха нещо, когато почна Конрад Аденауер да ги кани, ние бяхме готови да работим и ние не знаехме защо идваха тия хора. Имаше и жени и в крайна края щяхме да се справим. Още тогава почва това заселване на Германия. Те стават 3 милиона души. Но какво се оказва в момента? Има турски квартали в Германия. Сега тези хора излезоха на масови митинги в подкрепа на Ердоган в Германия. Дали са интегрирали? А и както се признава в Австрия, аз съм сигурен, че в Германия е същото, но в Австрия е доказано от властите. Не излязаха спонтанно, излязаха подкарани от турски официални лица. Ами, значи, не може ли тази проблем с раждаемостта да се реши, като се дават стимули за първо, за второ дете на европейците? То трябва да се... Второ, Европа, ако ще спасява някакви хора, бягащи от война, защо, примерно, не постави въпроса спасението на тези хора, доколко трябва да е споделено? Например, от Саудитска Арабия, Катар, всички богати държави, които не ги приемат, а също така от Съединените щати, да речем, от Австралия, която спря абсолютно вноса на такива хора. И ако сме хуманни, да искаме да им помагаме, нека помогнем на икономиките им там, където живеят, да помогнем да имат мир, доколкото е възможно, дали във формата на присъщата за тях диктатура или ислямско управление, но в тези ислямски държави. Ето това няма отговор. Искам да ви кажа, че няма и политическа отговорност. А пък аз искам да ви кажа, че гласуването в анкетата ни още продължава и на въпроса стана ли ви ясно каква е позицията на Европейския съюз за установяването на диктатура в Турция. Така като гледам, в момент да видя на лаптопа, че ми е по-близо, за съжаление сравнително малко хора са гласували, което ме изненадва, но 21% отговарят с да, 79% отговарят с не. За 79% от гласувалите наши зрители, позицията на Европейския съюз
относно тези събития и за установяването на диктатура в Турция въобще не е ясна. И аз си мисля, че вината не е в зрителите отговорили с нея. Но така си мисля аз. Сега споменахте Австралия. Да. Австралия дали е демократична държава? Как мислите? Ами вижте сега, ако си говорим откровено... Като, не, като модел, за, като пример за управление и така нататък. Има ли това сходно на европейската, да пълна кажем, демокрация? Ако говорим демокрация, всъщност това е една идея, която в нея, като концепция, никъде не е реализирана в пълния си вид. Ще забия в друга посока, да. Разбрах ви напълно. Но да. Говорим по тези нормални, средни, да кажем, европейски стандарти, американски стандарти. Ако гледаме по някакви европейски, американски стандарти, този вид постижима ограничена демокрация, която ние имаме, ограничена, защото все пак финансовия елит винаги намира начин да дърпа конците и други фактори, политически елити и така нататък. Добре, да го задам въпроса иначе. Коя страна е по-демократична и с по-добре работеща, защото демокрация означава примерно и върховенство на закона на първо място. С по-добре работеща правна система. Италия или Австралия? И някакви права на човека се пак. Така, така. Италия или Австралия? Ами сега, какво да ви кажа? Една Италия, например, доколко е демократична, също е много спорно. Формално е демократична, но в момента, примерно... Знаете ли защо ви ги задавам тези въпроси? Но естествено е много по-демократична от една Турция, ако така трябва да отговорим. Знаете ли защо ви ги задавам? А пък да не говорим о Саудитска Арабия. Защото е известно, че правната система в Италия работи доста по-зле от австралийската. Ако говорим пък за избори, честни избори и така нататък, липса на мафия и прочее, да. Че в Австралия няма, да, вери има. Да. Но Австралия е много по-високо ниво, във всички класации на по-високо ниво. Защо обаче водена там, защото вие споменахте Австралия? Не случайно. Не случайно. И ще ви кажа и за Нова Зеландия. И за Нова Зеландия. Защото имаме някоя информация. Когато тръгнаха едни такива тълпи с едни такива кораби, какво направи Австралия със съгласието на своите граждани, какво направи австралийската полиция и австралийския военно-морски флот и новозеландския впрочем? Спряха напълно всички. Един човек не бива приеман вече. Кръгом, ги... обратно. Да. И, какво причина Европа да направи това кръгово обратно ли се превръща в такси? Има два фактора, според мен. Първо, Европа е много, много обременена от формалния рационализъм, от господстващите идеи, още от времето на философа Кант и други като него, че някаква рационална идея може да организира така обществото, че то да функционира идеално. Независимо от какви хора, откъде идват тези хора, ние ще направим едно идеално общество, което ще бъде някакъв земен рай, понеже ще има ясни юридически правила, които формират задълженията на всеки. Дали този човек е дошъл от тук и от там, той ще се подреди в тази система. Тези илюзии са много силно така разпространени в европейската мисъл, все още господстват. А има и още една хипотеза за някои господстващи фактори в света, които не се афишират много и които подготвят Австралия и Нова Зеландия за нещо като Ноев ковчег. Да не знам спасават, дали сте чули. Естествено. Дали сте чули за това? Чувал съм, да. Това е сред теориите за конспирацията, ама те както на улничеви неща, понякога има много рационално зърно. Така, значи, почваме да виждаме, че Европа става нещо като жертвеното агне. В край на краищата, забележете, представители на ООН колко критикуваха Европа, че още повече трябва да отваря границите, да е по-толерантна. Нито една критика не отправиха към Австралия, която напълно блокира всякаква миграция. Никакви бежанци не приема. Макар че конфликти навсякъде има, бедни хора. Аз съм за да се помага на тези бедни хора. Разбира се, само че когато помагаш на някого и когато го приемаш в дома си, трябва той предварително да даде съгласие, че ще спазва нормите, които са го накарали, които са изградили това общество и тая държава и които са го накарали да избере да бяга насам, защото тук е сигурно, тук е по-заможно, тук има повече възможности, а не да дойде и да съсипе тези норми и после да... Ма вижте сега, единствената причина тези хора да идват, защото им се дава статут. Ако не им се дава такъв статут, те няма да идват. Добре, остана ни мъничко време за зрители. Ще помоля колегите, ще пуснем кратките новини, но не точно в 21 часа. Нека да дадем малко време за зрители все пак. И така, първият зрител. Добър вечер. Здравейте, въпрос. Добър вечер и на вашия гост. Откъде се обаждате? Напълно съм Станимир Геливачев. Да, добре. Напълно съм съгласен с него по резюме, който той направи. Ако има въпрос към вас, да си го запишете. Относно събитията в Турция и
пред мен е едно старо издание от 39-та година, предсказанията на Нострадамус. Там точно ясно е описано, аз не вярвам може би на тези предсказания, но пише така: възстановяване на арабското владичество, за Турция специално, че латиницата ще бъде отново заменена с арабското писмо, и точно тези събития в момента се изпълняват. Въпросът тук е към вашия гост. Как виждате по-нататъчното отношение на Америка, на НАТО, въобще на Северно-Атлантическия пакт към Турция? Да не забравяме, че Турция е една от след Америка, тя има най-голяма армия. Нали, да, втората по големина армия в НАТО. Факт е, да. Всичко добро. Благодаря ви много за въпроса. Нека да съберем 2-3 въпроса и тогава ще отговорите. Сега аз правя оговорката, че съм поканал на гост Иван Петров, социолог, колега журналист също, както виждате, интелигентен и четен събеседник, но не е Нострадамус, така че не знам дали ще може да отговори на този въпрос как вижда. Добър вечер. Добър вечер, господин водещ. От къде се обаждате? Господин Петров, исках само да поздравя, че поканихте сведущ човек, който е запознат с проблемите, нали, на политиката там в обстановката. Благодаря ви. Търся такива хора да каня. Много ви благодаря. Искам да ви кажа само, в предаването в нашата телевизия, защото тя е нашата, на НФСБ телевизията, да, теотичната, Григор Лилов, знаете го много добре кой е. Аз го знам, обаче няма да ви позволя да обсъждате друго предаване в моето предаване. Ако имате някакви възражения или нещо друго в неговото предаване, ако имате някакви нещо друго до ръководството на телевизията, разберете ме. Не знам дали човек е съгласен с това, че Турцията, този преврат в Турция е бил инсцениран с цел за прочистване и за налагане на такава политиката, нали, на... Добре. Добре, да, ясно, да. Въпрос имате. Аз се заблудих, извинете ме много. Ясно, да. Нека още един зрител да включим. Добър вечер. Добър вечер, Иван Симеонов се обажда от София. Да, господин Симеонов. Възхитен съм от този млад човек. Стискам му ръката много горещо. А въпрос имате ли? Виждам, моля. Въпрос имате ли? Момент. Хайде, първо... Хайде по-бързичко, че... Темпо в това предаване е важно. Въпрос. Ще формулирам въпрос. Не ме пресирайте сега. Добре. Пръв път виждам млад човек, който така ясно да казва нещата с истинските имена. Възхитен съм. Ето ми въпроса. Как успяхте, господине, между другото, да разбрах името? Иван Петров се казва. Чудесно, аз съм Иван Симеонов. Как можахте, Адаш, да се опазите от отровата на нашите интелектуалци, които 28 години възпитават младеща в антисоциализъм и русомраство и обясняват как всички злини на капитализма са породени от посткомунистическото общество. Как успяхте да се запазите млад, юмен и толкова справедлив? Благодаря. Добре, благодаря ви аз за въпроса. Нашия зрител се е обаждал и друг, той между другото е много настойчив и успява да се свържи, въпреки че не е много лесно, както виждате и двете линии звънете на време, но той е човек с твърди леви убеждения, но всеки има право на убеждения. Хубавото е, че говори интелигентно и се опитва да формулира така смислени въпроси. Последен зрител с последния въпрос. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер и на вашия гост. Искам да му задам един въпрос. А преврата в Украйна, той какъв е? Mm-hmm. Той какъв е? Защо Европа не го заклеми, както преврата в Турция? Добре, благодаря ви за въпроса. Друг въпрос имате ли? Не. Добре, благодаря ви. Да, okay. 4 въпроса, да започнем от първия. Не знам колко време имаме. Пресрочваме вече времето, добре, но за това ще ви помоля по-збито. Относно САЩ, НАТО и Турция, ще ви кажа следното. Първо, живеем в толкова турбулентни времена, ние виждаме колко бързо почва да се сменят ориентации, нагласи, умелия ход, който направи Ердоган да заяви посещение в Русия, намека, че САЩ са свързани с преврата. При всички случаи това е една заявка за еманципацията на неговата политика. Това е нещо, което предполагам не само той, но и целият кръг хора, които са свързани с него, които възраждат турската империя, османска и ислямска империя,
в реално, не толкова официално говорят пак за демокрация и така нататък, така е, така. Да, те очаквам да почнат много умело да използват тази карта. Очаквам да се опитат да овладеят кюрдския проблем. Аз не съм съгласен, че ще бъде толкова лесно да бъде бутнат Ердоган, защото смятам, че той е изразител на цялостна една вълна, която социологически и културно може да се проследи. Ами политически. Факт е, че над 40% от населението гласува за него. Факт е. Не са огромното мнозинство, както някой твърди, така, но са така, над 40%. И моето очакване е, вече САЩ, ще видим НАТО как ще функционира. Не се знае много съдбата на НАТО, каква ще бъде в тези времена, особено и трансформация може да претърпи самото американско общество, което е водещата държава в НАТО. Но там има ядрени ракети, термоядрени ракети, 90 броя, доколкото знам в Инджирлик, които са 50 на 40, разделени на двойно така от турската и американската армия. Важно е за Съединените щати, важно е за НАТО, доколкото в момента НАТО функционира като един съюз. Макар че ние не сме сигурни какво ще се случи точно и с НАТО. Ще ви кажа защо. Защото не трябва напълно да изключваме една поява на нов тип организации, една, защо не в един момент ислямски държави да ни изградат собствено НАТО. Сигурни ли сме, че Турция няма в един момент със Саудитска Арабия и Катар, които в момента се конкурират за лидерство в сунитския свят, защото това са трите държави, които най-силна заявка така, правят. Ясно, да. Дали няма да тръгнат към някакво такова вие? Сближавате се и с шиитски Иран, между другото. Ами не, за сега мисля, че разлома между шиити и сунити е силен, защото чисто исторически там са много наслоенията. Но сунитските държави, поне сунитския пръстен, не е изключен в един момент да минат към някакво военно сътрудничество и или най-малкото да извиват ръцете на САЩ, защото какво е НАТО? НАТО това е САЩ и други. Нали? Да, да. Нали, реално. За момента, съжаление, момента, така да. Стана особено в последните 20 години. Да. Добре, по този въпрос толкова. Следващия така, въпрос. Относно теорията на Григор Лилов, че превратата е инсценировка. Аз не подкрепям тази теория, че това е инсценировка на Ердоган. Наличието на толкова много жертви, включително и на хората, които участваха активно. Няма как определени хора да се съгласат да бъдат опозорени пред нацията, прибивани и от самите генерали и репресирани по такъв начин. Но, в такъв случай по-скоро да, слушам. Да довърша. Но е напълно възможно и даже е закономерно целият кръг, властови кръг от Ердоган да е предчувствал, очаквал, знаейки да добре руската информация. Да, ще дойдем и до тази тема. Очаквал най-малкото това сближаване с Русия, сдобряването, извинителното писмо относно пилотите, беше жест, че той почва да укрепва външните си фронтове. Появиха се... С Израел също да не забравяме. Да? С Израел. Не е това, което беше преди с гемиите, газа, когато... Ивицата газа... И кой... това го направи преди преврат. Преди преврата започнаха около известен период в месеца преди преврата едни бързи стъпки за сдобряване с определени държави. Тоест, вашата теза е, че? Моята теза беше, че и на фона на руските санкции подсигуряваше се управлението на Ердоган външна подкрепа, чувстваше и очакваше удар. Не случайно те превантивно години наред вкарваха в затвора генерали, така военни. Може да е получена някаква информация. Сега руснаците отричат, че са дали някаква информация. Появиха се дори конспиративни тези, дори че отряд на ГРУ е бил пратен да спасява. Но при всички случаи... За това няма никакви доказателства. Да, обаче се, предлагам да не злоупотребявам. Но искам да кажа, че но поне едно е сигурно, че вероятно някаква информация е имало под някаква степен и е имало със сигурност най-малкото готова реакция. Най-малкото готова реакция, защото те е бързи Господин списъци... Петров, само да вметна. Не можеш да арестуваш 100 000 души, ако не си, нямаш предварително подготвени списъци. Този човек е бил готов за нещо подобно. Със сигурност той има пълен и целият кръг, не само личността. Следващият. Те знаят всичките си опоненти много добре. Следващия въпрос е много напреднахме. Така си развързаха ръцете за истинския преврат, който направих. Истинския преврат е преврата на Ердоган. Толкото осъществяване на мечтания план за вече... Извънредно положение. Конституцията на практика е суспендирана.
Да, ясно. Реалният неосманизъм в действие. Сега, как успя да се сега отново, как се успя да се отпаза от отровата на, нали, антисоциалистически убеждения? Моята биография е много дълга. Аз съм се занимавал с... значи, минах през ученическата фаза още от хората, които бях, от които вярваха в демокрацията. Включих се, сега може да разочаровам зрителя, но включих се активно в... имаше един ученически съюз Солидарност, в демократичното движение. Вярвахме, че може да се направи нещо много по-хубаво на мястото на социалистическата система. Но след това активната ми борба за такъв тип демокрация и разцвет на държавата срещна много разочарование. И в практическите ми действия по повод на това да изградим някакво проспериращо българско общество, научих много неща. И може би най-много научава този, който вярва в нещо, но след това вижда, че то не става, защо не става, как не става. И заниманията ми с обществена дейност ми дадоха една много сурова школа. Ясно, а последния въпрос? Не само науката, затова искам да кажа. А относно последния въпрос за преврата в Украйна. В Украйна се случи следното нещо. При всички случаи имаше една настройка на една част от обществото за Запада, за Европа, за Съюз с Америка. Друга част, източна Украйна, си беше за Русия, с други нагласи. Едната част от обществото предприе тези действия, които до голяма степен и бяха подпомогнати, разбира се, неформално, може би и финансово. От друга страна, реакциите бяха твърде силови и двете страни намериха демократични подходи. Има обаче още нещо. Огромната част от украинското общество, включително тези, които бяха за продължаване на връзките с Русия, не харесваха никак кръга на тогавашния президент, защото той се беше окръжил с едни много крадливи олигарси и самия той крадеше, та се късаше. Да. Хората бяха настроени срещу него. Аз си ги казваме едно към едно нещата. Стига от тая призма, руснаците добре, американците лоши или обратното. Това беше факт, хората бяха недоволни. Че имаше външна намеса, имаше. И от Запада имаше подтикване, инфилтриране, подаване и от руска страна също. Ами това беше, за съжаление... Само че това да не обеца за охото. Защото ако това нещо, как се получава пропаднала държава, разградена с настроени хора едни срещу други вътре, накрая получаваше и това. Почват да воюват на твоя територия с разни проксита, почват да те размешават страната и на всичкото отгоре управлението не става по-добро, защото аз не съм убеден, че Порошенко в момента управлява по-добре. То със сигурност е също катастрофално. Значи, извинявам се, че... Извода е следния. И наистина, ви правилно отведохте нещата към България. Трябва много добре да внимаваме с това, когато външни интереси в една или друга посока водят до разединение на обществото, защото и българското общество не е застраховано от подобни сценарии. Скоро имаше един доклад на ДАНС, между другото, което мен много приятно ме изненада, защото тя като че ли беше свързани ръце службата доскоро, защото казаха за прекалената роля на някои неправителствени организации в обществото. Най-сетне, да. Да, може би сега имат предвид само някои фондации, свързани с ислямския свят. Публична тайна е, че Саудитска Арабия все още налива пари в такива фондации. Да, и на наша територия. Ама има и едни други организации, други, които се опитват да дърпат конците, не само обществото, всъщност, не е на управлението. Те де факто действат като политически сили, а не като не... Добре, трябва да приключваме, да, обаче. Да. Много ви благодаря за участието. Така че да се надяваме и българите, само да, едно изречение така, да се надяваме ние българите да си гледаме малко по-интелигентно собствения интерес, за да оцелем в това трудно време. 79% отговарят, запази се съотношението, че не им е ясно какво е. Я чакайте да опресня данните, да не би да се е променило в последните секунди, не толкова. Че не им е ясно каква е позицията на Европейския съюз за установяването на диктатура в Турция. 21% са отговорили, че им е ясна позицията. Аз ще кажа за себе си, на мен също не ми е ясна позицията, поради простичката причина, че не виждам позиция. Виждам отделни изказвания с някакви общи пожелания за спазване на някакви общи демократични принципи. На вас, господин Петров, стана ли ви ясна позицията? Ами, според мен няма такава ясна позиция. Добре. За да ми стане ясна, трябва да има. Трябва да има. Приключваме с първата част на предаването. Ще помоля колегите все пак да пуснат кратките новини и да сменим гостите. Втората част на предаването, Ворен Капан за малките общини. Гост Росен Цветков, общински съветник Севлиево, областен координатор на НФСБ за област Габрово.
И така, втората част на предаването. Мой гост Росен Цветков, общински съветник Севлиево и областен координатор на НФСБ за област Габрово. Здравейте, господин Цветков. Днес, уважаеми зрители, млади събеседници съм поканил. Макар че темите са съвсем различни. След голямата политика и тревогата за ставащото по света и у нас, хайде сега да слезем на малко по-местно равнище и да поприказваме за безобразията, които продължават да се извършват в милата ни татковина. Ворен капан за малките общини. За какво всъщност става дума? Ами, има една отдавнашна идея от ВИК дружествата, дружествата за водоснабдяване и канализация, които в някои от общините са все още общинска собственост, да се уведрят, да влязат в една много по-голяма шапка, в която на практика Министерството на регионалното развитие ще има думата, защото то ще бъде основният акционер. Всичко това се прави под предлога, че така, разбира се, ще могат повече европейски средства, програми да се усвояват и прочее и прочее. Всичко това е добре, само че хората от много от една част от тези малки общини не случайно протестират и се тревожат, тъй като се оказва, че това розово водно бъдеще няма да бъде като по вода, ами се очертава да бъде като воден капан. Защо? Ето това сега ще разберем от моя гост, повтарям отново, Росен Цветков, общински съветник в Севлиево, областен координатор на НФСБ. Освен Севлиево, са засегнати... Засегнати са доста общини от този проблем. От общо 265 общини в България, около 20 така по-малки общини, малки по-населени места, са сравнително ниска цена на водата. Имат тези проблеми. Биват натискани от централната власт да влезат в тези асоциации. Какво представляват тези асоциации, да кажем? Това е едно... Би го сравнил с влизане в ТКЗС, нали, защото се прави общо взето на сила. Нали, иска се разрешението на общинските съвети по места, разбира се, но те биват притискани по най-различни форми, чрез областния управител, чрез министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова. По различни начини биват натискани да влеят тези дружества в едни по-големи конгломерати, наречени ВИК асоциации, които планът е да бъдат 28 на брой, колкото са на брой областите. Това от една страна звучи много, нали, така, добре. Те излизат с това, че тези асоциации ще могат по-лесно да кандидатстват пред Брюксел за европроекти. Презумпцията е тази, че по-малките общини не могат и нямат ресурса да управляват големите европейски продукти, проекти, извинете. Тази е презумпцията да трябва да влезе в тази асоциация. Така е решен закона наистина. Сега, един момент, господин Цветков. Аз ще ви прекъсна, за да обявя въпросът за СМС-анкетата ни във втората част на предаването. Ама вие споменахте нещо много важно. Това са общини, в които ВИК дружествата са общински, където има сравнително ниска цена на водата. Правилно ли ви разбрах? Да, точно така. И аз ще питам не само за тези общини, ще питам всички наши зрители от цяла България следното нещо. Аз според вас, цената на водата във вашия град, във вашето населено място, питейната вода е съответно там... таксите за канала и прочие, общата цена, която плащате. Та, цената на водата според вас във вашето населено място, справедлива ли е? Справедлива ли е според вас цената на водата? Знаете как можете да отговорите? Като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Като имате предвид качеството на услугата, редовността на тази услуга, доколко е, да кажем, без прекъсване или пък без други проблеми и съпоставите с цената, на която плащате, за да използвате тази вода. Справедлива ли е според вас цената на водата?
Извинявам се на госта, че го прекъснах. Да, както казахте, за тази цена, тя в различните общини, поради географски, нали, така, дадености, се образува по различен начин, защото в някои котловинни места, какъвто град е Севлиево, Берковица и други така населени места, имаме гравитачно. Чисто, да, гравитачно водата, нямаме помпени станции, примерно в Габрово градът е неравнинен, имаме доста помпени станции в Велико Търново. Тоест харчи се там ток, да, доста по. Различно е ценообразуването на тези места, но чисто и просто, нали, няма как да сравним цената, примерно в Берковица, където цената е, за пример, в момента е в рамките на стотинки, да бъде качена около 3 пъти до няколко пъти, нали, в рамките на една година, защото самата цена във водната асоциация веднага се осреднява. Това е един от проблемите, нали, който ще изложа днес пред вас. Това е главният проблем, който виждат хората. Другият проблем по-така отдалечен е, че както по примера с енергийните дружества, знаете, РП-та се приватизираха. Знаете, в момента, примерно, севлиевци трябва да се обадим едва ли не в Габрово, най-малко в Габрово или в Варна за някакъв спешен ремонт или някаква аварийна ситуация. Аварийните екипи биват уволнени, на тяхно място, нали, се правят областни структури и така нататък. По този пример ще бъдат направени със сигурност една по-голяма структура в областния град и периферните общини ще останат необслужени в услугите. Това се притесняват гражданите. Това означава уволнение на местни хора. Да, хайде да си го кажем едно към едно. Разбира се, това е едно от нещата. Други неща, които според мен прозират под тези интереси, са един отложен в годините интерес, така апетит, който да се види каква е възможността на тези дружества, на тези ВИК асоциации, ще се анализира внимателно всяко от тях и в бъдеще, в едно добро свето бъдеще, те да бъдат отдадени на концесии на големи, може би международни фирми, може би вътрешни фирми, и водата наистина ще скочи в пъти със сигурност, защото те под претекст, че ще инвестират в мрежата, така-така, нали, трябва да ви оправим това, трябва да ви оправим онова, водата ще скочи неминуемо в пъти. Момент, аз тук ще се обърна към софиянци, тъй като да, София е типичен пример за отдаване на водоснабдяването на ВиК дружеството на концесия. Беше един концесионер, после втори, сега в момента е, мисля, че ВИОЛ ли се казваше, тая международна, голяма международна компания, ама уважаеми зрители от София, смятате ли, че с новите концесионери, повишаването на цената на водата, толкова па са подобриха услугите, толкова много пари се инвестираха. Това ми е интересно да ви питам и за това отговаряйте на въпроса, който съм ви задал, справедливо ли е според вас цената на водата. Искате да кажете, че модела в София с тази скандална концесия, защото тя беше много скандална, поне в самото начало, очаквате да се повтори и в другите области, 28-те. Да, или в някои от тях, в по-сладките, защото по-сладките защото само концесионерите избират, аз да ви кажа, те избират. Както, знаете, високото напрежение, където е НЕК, да вземем за пример електроразпределението на цялата страна, те взимат ниското и средното напрежение, защото там поддръжката е най-малка и най-ефтина, печалбите са гломоломни, знаете, далекопроводите на 400 кВ на 220 на 110 подстанциите самите, те са на НЕК. Там е скъпата инфраструктура, там са големите загуби, там са, нали, големите пари, които трябва да се влагат в инфраструктурата и в поддържането. НЕК, както знаете, е на загуба. Самите дружества, които продават ток и са крайен касатор на услугата, знаете как печелят същото. По подобен начин може да стане, знаете, в София, аз извадих пример за Софийска вода, инвестициите, които се правят главно в водоснабдителната част. В канализацията се инвестират по-малко от 5 до 8%. Какво значи това? Значи, че концесионерът има много по-голям интерес да инвестира в водоснабдителната мрежа, защото му намалят загубите, а оттам му расте и печалбата. Нали? Никой не иска да инвестира в канализация, както по примера с ЕРП-тата, никой не иска да инвестира в тази тежка инфраструктура на големите далекопроводи, на големите, където са големите трансформатори, където са огромните загуби и по-скъпата инфраструктура там. По този пример смятам, че ще действа един бъдещ концесионер, който ще е един сатрап на България, както
в момента виждаме електроразпределителните дружества. Там инвестициите са главно за джипове, за скъпи офиси и за такива неща. Цената е пораснала може би с 200-250% от както са влезли. Всички хора го виждат в България, чувстват го по джоба си. Там просто коментарът е излишен. Ако това, което ни готвят е едно такова нещо, просто не в никакъв случай. Така, моят гост Росен Цветков, общински съветник в Севлиево. Севлиево е една от общините, които са притискани административно и политически да влязат в тези големи ВИК сдружения. А иначе до сега си има отделно общинско дружество ВИК. Между другото, на загуба ли е вашето ВИК дружество? Не, нашето дружество се казва Бяла ЕОД и е изцяло общинска собственост. То е на печалба последните години, работи добре. Така, успява... Утъвиш, защото сте млад човек, аз обаче искам да покажа на нашите зрители реакциите и на други хора. Произволно. Публикация. Колеги, покажете картинка от лаптопа, ако обичате. Поглеждам сега, това е от Дарик. Дарик, Благоевград. Кметът на Кресна с гневно открито писмо за ВИК асоциацията. И тук няма да ви чета целият текст на откритото писмо, но Николай Георгиев, кмет на Кресна, обяснява, че го притискат силово, че се опитат да извиват ръцете на цялата община, на общинския съвет и на кмета, чрез областния управител, по командно административен път, за едно абсурдно и противоречащо на интересите на гражданите решение и са се опитали да му устроят участието на другарски съд с участието на негови колеги, кметове от други общини на областта. Сега. Вижте, проблемът тук е, проблемът е следния, че така е направен, наистина така е направен закона, че един вид 100% от общините в една област, Габрово е малка област с 4 общини. Тук има има бут на местно равнище, дори са част от общинските съветници от ГЕРБ. Ето го текста. Нито аз, цитирам кмета на Кресна, нито общинските съветници от местните коалиции обединени за Кресна, за Кресна и ПП ГЕРБ в Кресна сме злодеи, които искат да съсипят на всяка цена инициативата на нашия блестящ областен управител, която вече е погълнала стотици хиляди лева, но и тук вече почва да изказва възражения, част от които и вие изразявате в момента. Да, проблема... Тоест не сте сами, проблема явно не е... Да, проблема стои на... Стои текущия проблема в момента в държавата. Ляна Павлова беше по предната седмица в Севлиево. Опита се така да ни убеди заедно с областния управител, с всички кметове на общините в Габровска област. Бяха така крайни. Тя каза, че едва ли не, ако не влезем в тази асоциация, цената на водата ще се повиши в пъти. Какво значи в пъти? Тя е 1,39 лева в момента, ще стане 2,74 лева, нещо такова, какво има пред. Ако се повишава водата, ще е с някакъв процент, и то малък, от 5 до 10%, от 5 до 8%, защото ще се направят инвестиции за нови водопроводи и така нататък. Няма да е в пъти, както тя казва, и се опитва да блафира населението. Другото, с което се опитват да ни блафират, е, че видите ли, ако не влезем в тези асоциации, няма да може да участваме в европроекти. Напротив, ние може да участваме в европроекти, просто не можем да участваме по тази програма, но може да участваме по ПУДУС и по много други. Следващата година се очакват около 98 до 100 милиона само по ПУДУС по програмата и по различни други програми ще може да се кандидатства абсолютно. Тук така е направен закон, че всички общини в една област трябва да са съгласни на 100% за да влезат в асоциацията. И това е своеобразно вкарване на клин между общините и правене на такива местни раздори на областно равнище, защото ако не влезе една община, другите не могат да кандидатстват и идват другите общини и казват, ами вие тук сте, както по примера на Кресна, което прочетохте, по-надолу пише, нали, ние сме 3000, вие сте 3000 човека, тук лишавате от бъдещи проекти 300 000 човека в Благоевградска област. Нали, подобен е вариантът и в другите области. Нали? Ако не влезе една община, всичките, цялата асоциация няма право да кандидатства. Нали? Което е абсурдно. Ако ти имаш добро водоснабдяване на ниска цена, кой здравомислящ, нали, управник, кмет или общински съветник ще вземе едно такова решение при положение, че водата ти е стотинки? Аз нещо не разбрах. Европейския съюз има такова изискване. Непременно до границата на
административната област, всички общини да са вътре в това дружество, или може една-две да са отвънка, пък дори да включва една-две, да кажем, от съседна област. Някъде пише ли го в изискването на Европейския съюз? Трябва да съвпада с административните, сегашните административни граници на областите в България. Според Лиляна Павлова, тя, знаете, иска да променя и граници на области в момента, иска да сменя, нали, целия друго, да. Да, според нея това е изискване на Европейския съюз да бъдат отпускани средства. Според мен, нали, това е, нали, вътрешен прием, така, обикаля се, говори се с такъв език, че местните хора да останат впечатлението, че край, ако не влезеш в тази асоциация, нали, едва ли не няма да имаме повече водоснабдяване. Не е така, разбира се. Самото притискане и препиране, бързане това да стане, показва един, според мен, друг план, който на по-нататъчно равнище ще стане. Въпросът е, когато беше публичното обсъждане с нея, тя всъщност се опита да изгони медиите и опита се да изгони гражданите, които бяха дошли от залата. Не успя, защото се вливат са доста будни хора, така. Изказаха възмущение към влизането в асоциацията. Поне 90% от хората, които станаха да се изкажат, бяха против това нещо. Така, тя изказа мнението, че видите ли, вашето дружество няма как да съществува повече, няма как да водата ще расте в пъти. Ние това не го разбрахме как ще стане в пъти цената. Не може да стане в пъти. Севлиево е един от, между другото, един от градовете, който има наистина много сериозен и текущ проблем с водата. Нужен е строеж на нов язовир. Това по никакъв начин не беше гарантирано и не беше обещано, че може да се случи. Нужни са около 55-60 милиона лева да бъде построен този язовир. Това е проблем на Севлиево от поне от 20 години. Огромен проблем наистина, но по тази програма по никакъв начин не беше обещани с недомлъвки, нали, така, ремонт на канализации, ремонт на довеждащ водопровод и така нататък, но това са в сферата на очакванията и на въпросителните, дали ще стане. Другият проблем е, че ние задавахме въпрос към госпожа Павлова, какво става, ако влезем от асоциацията и решим, че така не ни харесва, можем ли да си върнем дружеството, нали? Знаете, там заместник министъра почна така... Това да не ви е Брекзит, да, няма излизане. Да, това е one way ticket, нали? Така. Просто... Еднопосочен билет. Да. Влизаш в дружество, в което около 30-35% право на глас е областния управител, който ще се явява председател на тази асоциация. Общините ще са с процентен дял. Според наши изчисления... Габрово и, примерно, и областният управител могат да вземат решение за цялата асоциация, без, нали, да се допитват до мнението на Севлиевци, Трявно и Дряново. Да, малките да мрът, това е стар което... подход. Господин Цветков, аз тук още една статия искам да покажа. Колеги, да. Покажете го това нещо. Виждаме, нали? Министър Лиляна Павлова. Заглавието е Лиляна Павлова откри нова война, този път срещу бедни общини. Така, това е мнението на конкретната медия, на конкретния журналист, обаче тук съобщавам факти. Община, която трябва да влезе по същия начин в подобно обединение сдружение, е Троян, която вече сама е обновила водния си цикъл. Включването и в асоциация ще причини поскъпване на водата с 60% от 1,39 на 2,40 на кубичен метър. Да. В Берковица пък, която най-често се посочва като противник на водните кооперативи, поскъпването на водата ще бъде дори по-сериозно. По най-оптимистични преценки то ще е само с 70%, но по сметка на общината може да стигне 137%. Представете си какво представлява това, какъв социален удар е за населението. Нали, тук, нали, една местна фирма се явява монополист, билото държавна, това е до някаква степен добре, когато е добре управлявана, нали? Но в един момент без нито лев инвестиция и нито лев подобряване на услугата или по-качествена вода или нещо, за което да кажеш, нали, че се е подобрила услугата, ти дигаш цената най-малко с 100%. Нали? Какво означава това? Нали? Как биха го приели хората? Какъв би бил социалният ефект в тези малки населени места? Просто
не е мислено, но всъщност в някаква степен е мислено, защото те в един момент, ако приключи това благоприятно за тях, нали, и успеят да ги комасират тези 28 вик асоциации и бъдат готови, те ще отчитат в много от тях намаление средно на цената на водата, защото тя ще се е намалила на база средна цена от тези, които са били с доста по-евтина вода, защото водата в самата вик асоциация ще бъде на база горе-долу средна цена. И те ще кажат, ето намалихме с 15% за... Примерно, където е Берковица в Враца, примерно, в областта Враца, може би с 5-10% ще... В областта Монтана, но не е там работата. Да, ще падне с малко, примерно, цената на цялата област Монтана, защото ще е една цена обща, нали? Но там ще са жертвани интересите на по-малките населени места. Един вид хората от малките населени места ще дотират водата на по-големите населени места. Добре, значи аз напълно разбирам позицията ви, както факта, че се погазва местната воля на местната общественост, местната община, така и опасенията ви, че това пък може да се окаже подготовка на апетитните такива дружества да бъдат дадени на концесия. Това мисля, че е най-опасното. И ще стане с решението на местния кмет от ГЕРБ, местния областен управител от ГЕРБ. Местния кмет има правит на големия град, обаче. За доброто на всички. Така де. Те ще имат над 50% от гласовете. И какво мислят хората в Севлия, да кажем ли в Троян, въобще... Никой няма да го вземе по-друга. Ясно. Добре. Обаче. Конкретно във вашата община, доколкото ми е известно, а и вие го споменахте, проблем с водата си има. И има нужда от сериозни инвестиции. И тъй като вие сега вече говорите не само като общински съветник, който защитава, и затова са ви избрали хората, да защитава интересите на местната общност, но и като областен координатор на НФСБ, Имате ли идея, има ли някакъв начин проблема на Севлиево с водата, водоснабдяването и така нататък, да бъде решен, ако не се влезе в такава асоциация? Да. Има различни проекти, които са готови за подмяна на целия водопровод за няколко милиона лева, които в момента даже пред няколко дена бяха внесени, които са доста обемни, така като документация. Минава се през страшно много имоти, водопроводът минава през страшно много имоти. Той е наистина стар и с огромни загуби. Нали? Това е основният проблем, нали, с този подвеждащ водопровод, който трябва да бъде подменен. Ще бъде кандидатстван, както казах, по други програми, които ще има възможност да се кандидатства водното дружество, както и то може да бъде финансирано с един заем, знаем сега в момента заемите са с ниска лихва, може да бъде финансирано едно подобряване на инфраструктурата в града с заем, така да го кажем. Заема трябва да се плаща, което означава пак повишаване на цената. Да, така е, но с... Сметките какво показват? С доста по-малък процент. Какво означава доста? От порядъка на 3-5% в рамките на която е лихвата на заема. А в момента виждаме само по груби сметки, можем да покажем... Да, дайте на камерите. Да. Сравнение, нали, какво се очаква. С много ситен шрифт, не знае дали ще видят нещо нашите зрители, ама аз тук виждам повишаване на цените, като се почне от 20%, да се стигне до 50 и няколко, 60. Колеги, покажете го все пак, но съмнявам, че нещо ще излезе на екрана. Все пак, за да видят, да. Вижда се. Да, това е за Севлиево. За да видят все пак зрителите, че има места. Сметки, какво излиза от тези сметки? В много от другите населени места са много по-крайни нещата, много по-големи проценти, но не винаги става въпрос и само за цена, както казахме. Тук нашите опасения са други. Ние губим контрола върху общинското дружество. Ние не може да отговаряме пред гражданите какво се случва с това дружество. Кметът не може да гарантира дали ще бъдат отстранени на време авариите, дали ще бъдат коректно обслужени клиентите, които са многобройни в Севлийска община. Най-голямата по територия е голяма колкото Габрово, Трявна и Дряново взети заедно по територия. 1000 квадратни километра е голяма. Половината област е община Севлиево. С страшно много населени места, разчупен терен. Как да гарантираме бъдещото влизане в една такава асоциация, ние не можем и министъра не успя да ни убеди.
по никакъв начин не успя да ни убеди, с многото разговори, които направихме, не успя да ни убеди, че това е най-правилното решение за града ни. Както и севлиисти са направили подписки, имаме подписки от цялата общинска фирма Бяла, която абсолютно категорично е против вливането си в една такава асоциация. Кога ви е заседанието на общинския съвет, на което ще гледате? Ще се гледа във вторник ще се гледа. Вторник, следващата седмица? Да. Ага. Значи проблема е съвсем, както се казва, да. Яйцето е опряло вече до кожата. Точно така. Предложението е внесено до нас. Предложението е сведено до нас, до общинските съветници. Можем да го покажем дори. Кметът ви какво? Нека да го покажем първо. Да. Областен управител, асоциация, така. Предлагат ви учтиво да влезете доброзорно в тази водна асоциация. Да, в която са доста така... Която вие наричате водно ТКЗС. Да, нещо подобно е, защото е на сила, принудено. Другите общини, според закона, ще ни гледат накриво, защото те няма да могат да кандидатстват по тази програма, наистина. Но така е направен закона. Ние не сме виновни. Аз четох изявление на Томислав Дончев, че за сега няма да сменят критериите, нали? За сега така ще ги оставят, да видят кой ще влезе, кой няма да влезе. Пък по-нататък, може би... Ако някой не влезе, ще проверят закона. Да, може би нататък ще сменят критериите. Ама Томас се оказва, че не Европейски съюз, ами ние сме си го направили нарочно, така, да, за да натиснем несъгласните общини. Лошото е, че в един момент, ако не влезеш, започват пресиранията, започнали са в Кресна, чувам проверки от басейнова дирекция, извадили са различни такива неплащане на еди какво си... От 20 години, от 95-та, от 96-та са извадили някакви фактури и са ги накарали да ги платят с лихвите едва ли не. Почнали са проверки на водомери и такива неща. Нали, цялата държавна машина е вкопчена, нали, след тия другомислещи, така да се каже, общини. Аз ще използват старите методи от първия мандат, само че не срещу частния бизнес, а срещу общински дружества. Да, ние най-вероятно ще попаднем под такива удари, нали, защото не искаме да се подчиниме на централната власт. И сега, ние... вие как ще гласувате, ясно, общинските съветници, да, от НФСБ, аз ясно. Аз като председател на групата Общински съветници от Патриотичен фронт сме взели решение да гласуваме категорично против влизането в тази асоциация. За това мисля, че за това сме се клели пред гражданите, за това сме поели тази отговорност, за да сме съветници в тази община, за да защитаваме местния интерес. Доколкото ни бяха представени фактите и всичко, което успяхме като обем информация да разгледаме, по никакъв начин това не ме убеждава, че това е най-правилното решение. Може би на по-нататъчен етап, ако сменят различни критерии, това ще е друго. Но в момента при предложените и изложените така критерии сме категорично против и доста групи така в Общинския съвет са против. Надяваме се решението да не мине. А позицията на кмета ви каква е? Позицията на кмета, той е представител на политическа партия ГЕРБ, така. Май, доколкото го усещам, и той не е много ентусиазиран, да не кажа никак, но го натискат. Възможно е. Там играят и областен управител, и министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова. Те са, може би, тя като министър е пряко заинтересована, нали, за да може да отчете едни добри резултати. Нали. 100% всички общини са се вляли в, така да се каже, новите ТКЗС-та, новите ВИК асоциации, нали. Готови сме за предпроектни програми, да, след това ще направим едни концесии, където е по-хубаво. Да, едни хубави комисионни ще потекат, нали, от тези проекти, знаете. Нали, това са скритите неща. Какви комисионни? Как ни ви е срам да говорите така? Те го правят на ползу родно, да, всичко. Ние сме убедени в това. Нали? Да. Добре, вторник. И ще видим какво ще е решението на Общинския съвет във вторник. Но в Кресна са се опитали, даже два пъти са го внесли това предложение. И два пъти е отхвърлено. Два пъти е отхвърлено. Не знам как ще постъпят с нас, нали? Какво са намислили, какви подводни камъни са ни приготвили за напред като община. Чакайте бе, вие сте НФСБ, вие сте Патриотичния фронт, няма да се предавате. Не, в никакъв случай няма да предаваме позицията. Отстояваме позицията на града ни. За сега
това е по-доброто решение за севлиевци и заставаме зад него. Категорични сме в това. Добре, аз ще помоля колегите да изпишат телефоните, но понеже имаме още малко време, това се очертава, изглежда най- за момента най-сериозният местен проблем при вас. Но ние сме си говорили и за други проблеми още по време на предизборната кампания, да, по-късно. Нещо друго, което искате да споделите пред нашите зрители, гледат хора от община Севлиево със сигурност. Ами, на следващата сесия на Общинския съвет ще бъде предложена една такава, да я наречем, синя зона около централна градска част в града ни, която е доста, може би, непопулярно решение за един малък град, знаете. Да, с това ще кажа си откъде. Севлиево е малък град. Да. Синя зона? Да, синя зона в града с 100 и няколко места, която ще е лев на час, което на нас ни се струва доста така не наред, защото... Ясно. Добре, хайдете, тъй като изписахме телефоните, има, разбира се, и зрители, да чуем първи зрител. Да. Добър вечер. Добър вечер. От Шумен се обажда. Слушам ви, да. Какво е положението с питейната ни вода? Тя просто не е питейна, е поливна, която е на 60 стотинки. В момента ние плащаме на 3 лева, 3,20. Гледах по картата, значи на 5,10 трябва да стане тази вода. От питейна без, смисъл от поливна без пречиствателна станция. Как? 5,10 на кубик, на кубически? 5,10 на кубик, да. И другия ми въпрос е, в момента има една голяма атака към нас, живеещите в Шумен, искат да ни подменят водомерите. Задължена ли съм? Защото ми казаха, една бележка щяла съм да получа от началника на ВИК и ако не изпълня това тяхно желание да се подменя до 3 месеца водомера, който е на 50 лева, ще ли да ми таксуват в троен размер консумацията до този момент? Вярно ли е това? Трябва ли да се подчиня? И какво да направя? Защото ме преследват всеки месец. Това е психически и физически тормоз. Разбирате ли какво значи това? Разбираме, да. Вече не издържаме тук в Шумен. Сега... Тази вода, която ние не я консумираме, само се къпим и мием с нея. Тя не е за пиене. Нито деца, нито големи хора могат да я консумират. И се кана да ви увеличат на 5 и колко беше? Да, и 10. И 10. Да. Сега аз... А трябва ли за водомерите? Много ме вълнува този въпрос. Ако може... Аз, за съжаление, не мога да ви отговоря. Не съм специалист в тази област. Не знам... Вчера ми не е развален, съвсем е нормален. Не знам дали моя гост, който също обаче не е ВИК специалист, дали има отговор. Трябва задължително ли смятате? Според мен смятам, че трябва да... Той е собственост на фирмата, която водоснабдява, както и електромерът е собственост на дружеството. Те периодично си ги подменят, те си носят отговорност за тях, те си носят отговорност за метеорология и така. Искате да кажете, че най-вероятно те трябва да се го договорят. Най-вероятно те трябва да си направят инвестицията за новия водомер. Да? А вас ви карат вие да го платите, така ли? Да, 50 лева казва струва водомера и вие сте длъжна да го платите, защото след 3 месеца ще си плащате консумацията в троен размер. Навсякъде по места тези инвестиции се правят от дружествата. Така ще плащам в троен размер и всеки месец ме проверяват и ме тормозят. Какво да направя, аз не знам вече към кого. Ясно, добре, благодаря ви. За съжаление, и двамата не сме специалисти. Господин Цветков е общински съветник и важен проблем разглежда в момента, но по него, според него, би трябвало дружеството да смени водомера. Само че аз не знам, нормативни, поднормативни уредби не се ли водиха водомери, когато са в някакъв вътре в сградата, по собственост на... Ще подведем зрителите, нека да не гадаем. По-добре да питаме юрист, който се занимава с такива проблеми или пък специалист в тая област. Добре, нека следващата линия да включа. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Откъде се обаждате? Обаждаме се от Лъвишко, Цочо Стоянов се обажда. Да, слушам. Да. Поздравявам вашия гост Росен Цветков за така компетентните отговори, които даде тази вечер на нашите зрители и на всеки един от нас, който има интерес по тази тема. Водата наистина е много скъпа.
тя, не знам от кого може да зависи малко да се намали поне тази цена на водата. То, не само в Севлиево и в Каврушкия регион, а и в Ловишко, тук също е скъпа водата. Как може това нещо да стане да се намали водата? Това ми е въпросът, който добре. Благодаря ви. Добре, благодаря ви. Благодаря ви и аз. Не знам как може да се намали цената на водата в различните региони. Някъде може би може. Да, някъде може, някъде наистина е пределно ниска цена, но това се контролира, нали, пак от ДКЕВР. По-сложните места наистина е сложно, защото живеят жители 5-10 на брой, необходима е помпена станция. При различни географски така положения е доста трудно, нали, да се направи една наистина добра цена на водата. И оттам да се търси качество, както каза госпожата от Шумен, водата и става само за поливане. Това е, нали, това изобщо не трябва да се допуска, нали? Ние заприличваме на Америка по този начин. Аз съм бил 3 години в Америка, знам водата в Америка от крана. Те може да видиш какво пиеш, нали? Никой не консумира вода от... Не във всички градове и щати, но в доста от тях, знаете, там заради фракинга, заради други неща са се получили, нали, брутални неща. Но тук имаме природни дадености, имаме една чиста вода, която трябва и ние като граждани сме длъжни да опазваме, да пестим, да боравим изключително внимателно с този природен ресурс, който ни е даден. Така, и следващия зрител да включа. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Здравейте, откъде се обаждате? От Лондон се обаждаме, само да намаля таблета тук, че от таблета въгледаме. Добре, намалете звука. Булсатком, намалил съм, да. Ами, обсъждаме темата за водата и за водния капан, който са поставени на редица малки общини. Не знам в Лондон как е положението, а и няма как да се постави с България, но слушаме ви. Ами, господин Иванов, само ще ви кажа, че ако копирате някои неща от лондонската политика, от тук от английската United Kingdom, нали, от тяхната политика, така, да. Нали, те са го измислили така, че 200-300 години тук не са се смели законите и работят безуспешно. Аз работя за частна фирма, където съм работил, навсякъде са ми платили. Няма такава фирма, да не ми е платила заплатата всяка седмица, защото тук закон е направен така. По банков път ми се превежда заплатата. И ако не плати фирмата, а има един телефон, аз се обаждам и веднага тази институция се задейства и му взимат документи на частния, на частната фирма, без право да повече да упражнява тази дейност, която е. И съответно ми плаща и на мен неустойка. И неустойки са дебели. Това ако стане в България, по този начин вие ще гарантирате на българското поколение, на българските граждани, подрастващо поколение, че като работи на края на месеца там, защото на месец се взимате заплатите, че ще се вземе заплата. Поне това ако може да го вкарате, грешка няма да имате. И другото нещо, което искам да кажа. Искам да лично да поздравя Патриотичния фронт тук от българската общност от Лондон. Защото правилно вървите, добре вървите и така ако вървите, ще вървиме напред, да спечелиме и да се оправи тая майка България, защото и не искаме да се прибираме, пък нямаме основания да се прибираме, защото като се прибираме финансово на усъкътяват. Няма гаранция, че като почнем работа, ще си вземем заплатите от тия частици. Нали? Защото... Я да ви питам, ясно, да, така е. Я да ви питам нещо, вече да го свържем с темата, иначе напълно ви разбирам, благодаря ви за мнението и за съвета. Запишете на един лист и когато дойде Валерий Симеонов... Добре, ще му го предам непременно. Нали знаете обаче, че не зависи само от него и от депутатите на Патриотичния фронт? Имате нашата подкрепа тук от Лондон. Да ви питам нещо конкретно свързано с водата. Кажете ми какво ще се случи, ако фирмата, която ви снабдява вас там в Лондон с вода, почне да ви прекъсва водата през ден, през два и от чешмите тече не вода, ами кал доста честичко. Според вас, какво ще се случи, ако вие подадете съответно сигнали, оплакване? Ами тогава те се задължават да отстранят проблема и съответно да ми платят неустойка за това, че не са ми добавили качествена вода. И колкото дена съм бил без вода, всичко това го пресмятат и ми плащат на мен неустойка, в смисъл глоба плащат, на мен ми плащат. Затова, че аз като потребител съм засегнат. Такива са законите. Ето това исках да чуя, да го каже човек, който живее там. Аз го знам, на теория. Благодаря ви много, че се... Само още един път да повторя.
Аз съм от 10 години в Лондон. За това беше една причина да напусна България, защото 2-3 фирми не ми платиха, финансово ме осъкатиха и тръгнах за чужбината, дойдах тук в Лондон и се устроих и се уредих. Обещавам, че се върна, както и много други мои сънародници от Англията. Ще се върнем, обаче създайте един стабилен закон, че където и да почнем работа, ще си получим заплати, ние сме защитени, да сме защитени с закон. Държавата да е зад гърба на народа. Ясно, разбрах ви. Там финансовите, нали, знаем ги там, за тези концесии, така, така. Малките нашите хора да защитите. Да живее майка България, поздрави на Валерий Симеонов. Да живее България, благодаря ви. Благодаря ви, че се обадихте. Ето виждате, симпатизан чак от Лондон, но той между другото е прав в това отношение. Знае, че сте общински съветник, не сте в парламента, но аз наистина ще го предам на депутатите от Патриотичния фронт и на господин Симеонов. Той има някакви гаранции в законодателството. За съжаление, има и много вратички в тези гаранции. Да, има много вратички и различни механизми, през които работодателите бягат. Все още не навсякъде се подписват трудови договори или по различни неща се лъжат хората, подписват 4-часови договори, не им се плащат различни неща. Но това все още неща, става в България, стойки, става. Има нужда и от по-строг контрол и от, може би, и от промени в закона. Тук също трябва да бъдат ухванати още от млада възраст хората, още в училищата. Това трябва да бъде преподавано какви са правата на един бъдещ работник, защото повечето млади хора, започвайки работи, биват лъгани, биват мамени, поставени в една такава ситуация, че да не могат наистина да си вземат парите. Има буквално хиляди хора ожилени по този начин. Сега, с хитри работодатели. Напреднане времето, затова ще включа само един зрител още. Добър вечер, чуваме се. Откъде се обаждате? От София се обаждам. Да. Слушам ви. Господин Иванов, обаждам се във връзка с водомерите. Това е лъжа, че иска вода, специално в София, си купува водомерите. Аз съм сменила две жилища и в Люлин, и в Надежда. Съм сменяла, защото са били стари водомерите. Купувам си водомера. Идват те след един месец, с толкова време ги чакат, за да могат да сложат пломбата. Даваш и фактурата, с която е, защото ти казва, че трябва да дадеш фактурата, с която си купил водомера. Когато подаваш молбата и те идват и ти слагат само пломбата. Водомер, Софийска вода не е купувала. Електроснабдяване, да. Нали, електромерите те си ги купуват, а ние нямаме нищо общо. Но аз ви казвам, в два апартамента съм сменяла водомери, никой не ми е купил и не знам по принцип някой да е Софийска вода да е купувала водомери. Да, ясно. Различно е, при различните дружества е различно. Нали? Това е вътрешна политика на самото дружество, това е концесионирано тук, така че не можем... Сега аз не знам дали това важи за цялата страна или само за Софийска вода. И отново повтарям. Отново повтарям, че нито аз съм специалист точно в тази област, нито господин Цветков, така че е възможно до такива тънкости няма как да ги знаем и да ви отговорим правилно. Разбрахме как е в София. Във всеки случай, да, благодаря ви. Във всеки случай, мене ми се струва доста по-логично от дружеството, като ги прави тези неща, то да се инвестира. Разбира се, той има интерес. Защото сега има и модерни водомери, които могат през Bluetooth да бъдат следени, така, или безжично и така. Добре, това беше уточнение. Да. Последен зрител за въпрос. Добър вечер. Здравейте, господин Иванов. Слушам ви. Значи, от София се обаждам. Да. Отворете договора на Софийска вода. Какво пише там, колко години те са задължени да не превишават еди класна цена, която беше под 1 лев? Вече не помня, но този договор беше тотално погазен, нарушен по всички от самото концесиониране. То сега концесионера е друг и уж е малко по-читав, обаче така. Не помня. Да. Не помня, защото когато сключиха тази концесия, аз и живеех в моя роден град Бургас. Но помня скандалите около това. Прав сте, да. Какво да ви кажа? Това е положението, а иначе водомери
както каза госпожата. Вие разбрахте ли? Ясно, да, разбрахме. Но вие разбрахте ли сега защо скачат от тези по-малки общини, такива като Севлиево, като Кресна, като Берковица? Защо скачат и не искат да влизат в такива големи обединения от страх да не би някой да ги шитне и тях на концесия? Защото просто ще ги прецакат за това. Благодаря ви за отговора и за краткия и точен отговор. Благодаря ви много за обаждането. Това беше последния зрител. Изтечени времето. Резултата от SMS-анкетата от тепа станаха точно 80 на 20, но 20% само от гласувалите наши зрители смятат, че водата в тяхното населено място, цената на водата е справедлива. Цели 80% отговарят с нея. Аз какво, освен да ви пожелая успех на сесията в вторник, да, надяваме се. Да защитите интереса на... Гражданите. И ако ще се влиза в такова дружество, да ги накарате да проверят, да променят правилата и условията, така че да са защитени интересите на вашите съграждани. Да, разбира се, поне да имаме гаранции за сигурни инвестиции. Гаранция, севлиевци не са глупа и хората, те са доказали, че са едни от най-здравомислещите, не случайно там са и най-големите, едни от най-големите инвеститори в България. Севлиевци са доста умни хора, работливи. Те искат сигурност за водата си, но искат разписано черно на бяло, че ще има тези инвестиции, не с недомовки и с така... Обещание за светлото бъдеще. Да, в които вече ние не вярваме. Благодаря ви за това участие. Мой гост за втората част на предаването по темата Воден капан за малките общини беше Росен Цветков, общински съветник в Севлиево и областен координатор на НФСБ. Благодаря ви, че не гледахте, уважаеми зрители. Гледайте ни и утре. Утре ще говорим по една доста интересна тема. Незабравимата България със също интересен събеседник.